И да, разговорът ми с този филипинец беше доста дълъг. Към 1 час сигурно. И наистина ме очуди, че ми каза, никой преди не е водил такъв вид разговор с мен. И той беше на 26 години, извън форма, прибираше се от дискотека. И просто аз го видях, че не беше щастлив, не беше в добро настроение, не му харесваше позицията, в която е. И му казах, нали, с фитнес, с налагането на някакви позитивни навици, които ще те изграждат, като четене, писане, спорт, здравословно хранене. Всички тези навици ви помагат да се изградите в по-добрата си версия. И когато се изградите в по-добрата ви версия, вие сте много по-уверен, имате доста повече самочувствие.